Здравейте хора! Днес ще ви покажа количката, която ползвам вече 6 месеца и от която съм общо взето доволна. Има и някои отрицателни неща, които също ще ви споделя. Ако в момента търсите каква количка да изберете за вашето дете, може това видео да ви е полезно, така че останете с мен. Ще започна от там, че количката, която исках, държах да е най-леката, която се предлага на пазара, защото преди съм ползвала нормална количка, в която съм возила племеницата и знам, че беше супер тежка, поне за мен, тъй като аз съм малка, имах нужда от лека количка, така че това бяха като цяло предпочитанията ми и разбира се цената да е така приемлива. Цената, на която закупих моята количка е около 1200 лева, като обаче я купих в намаление. Нормалната цена е около 1500 или нещо такова. Около мен ще ви оставя конкретните цени. Като важно нещо е, че в това се включваше и кошчето за кола, така че доста съм доволна и от него. Сега ще започна всъщност от там да ви го показвам. Ето така изглежда конструкцията, около 7 кг. Долната част много е окей. Имаме от по-големите колелца, ето така да ги видите. Имаме дълбок кош, изключително важно, изключително удобно. Когато се повдига за стъпалата, не ви изпадат нещата, тъй като тази долната част е по-висока. Като максимум мисля, че е 10 кг, но аз сигурно съм слагала и повече и съм изключително доволна. Нямам проблеми с коша, извинете, малката се е разприказвала. Друго важно нещо е, колелата са от по-големите и имат амортисьори, тъй като града, в който живея, има павета, така че за мен е важно да имам пружини, които да возят по-леко. Друго нещо, стандартното, тук се регулира дръжката. Аз използвам следователно най-ниската, защото аз самата съм ниска. И ето тук е кошчето за колата, като то е марка Kidi и Size Plus 2 се води, като то се ползва с как се казваше, Isofix, който монтирате към седалките и следователно поставянето му е изключително лесно. Много съм доволна и от него. Това е най-безопасното кошче, тествано за 2017 година. Кошчето има най-много два плюса, най-хубавите. Първият плюс е ето този огромен сенник, или как се казва. Малко кошчета предлагат толкова огромен и това е много важно според мен, за да не пече на слънце на бебето. Изключително съм доволна. И другият най-голям плюс на това кошче е, че има две степени. Когато возите бебето, тази дръжка трябва да е по този начин, но когато сте на разходка с кошчето, ето по този начин избутвате и сега ще ви покажа на камерата. Ето по този начин детето се изляга и няма да седи прегърбено и свито през цялото време по време на разходката. Така че това е изключително важно. Много е чисто, за момента нямам никакви проблеми, съм много доволна от това кошче. Закупих го заедно с количката и към него има тези, как се казваха, ето момента я остава, адаптери. Ето така изглеждат адаптерите, слагат се и се поставят много лесно. Те са част към количката. Това са двете най-важни неща за кошчето. То е около 400 лева, ако не се лъжа. Отново тук около мен ще ви оставя точните цени, защото с цифрите са много зле. Ето го и големият кош, който за момента все още ползваме. В началото ми се струваше доста мъничък в сравнение с другите колички, но дъщеря ми е на 6 месеца, все още се побира в него. По-скоро ще го сменим с лятната версия, защото вече е изключително горещо, а знаете, че в самия кош е доста по-горещо, отколкото навън. Така, най-важните неща ще започна с ето това симпатично джобче. Моят телефон е по-малък, идеално се впасва там, така че ми е много удобно. Стандартните мрежички за проветрение. Едната е тук, ето така се сваля.
Другата е ето тук. Ето и тук, така че има проветрение за бебето. Тук много голям плюс. Това е първата степен. Имаме втора степен, ето по този начин. И имаме трета степен, ето по този начин. Изключително важно за всяка една количка детето да е скрито, така че не са ви необходими чадърчета или пеленки или каквото и да е. Ето това е изключително, извинявам се за шума навън, това е изключително важно. Това е едно от любимите ми неща на тази количка. Така че ако имате възможност, снабдете се с такава количка, която да има ето тази част. Няма да съжалявате. Кошът е около 3 или 4 кг, не съм сигурна, но съм изключително доволна от него. Доста е маневрена количката. Ходя и в гората с нея, въпреки че не е от спортните, но се справя много добре. И сега ще ви покажа спортната част, само да я извадя от плика. Ето е спортната част. За момента не сме я ползвали, но съм поръчала подложка, която да мога да сложа и да мога вече да я ползвам, въпреки че бебенцето все още е по-маничко. Така тази част ми се струва доста широка и на малката ни е удобно да лежи в нея, но с подложката предполагам ще се подобрят нещата. Тук отново имаме ето така да се скрие хубаво от слънцето, много важно нещо. Тук имаме ето тази допълнителната част. Тук имаме стандартни мрежички, знаете как е. Тук няма нещо по-специфично или поне за момента не съм открила. Недостатъците на тази количка е, че тези предните колела, ето така ще ви ги покажа, предните колела започват да вибрират, когато се движа по-бързо, което не мога да установя къде е проблема. Така че за момента съм се допитвала, никой не може да ми каже. Ако случайно на вас ви хрумне или сте се сблъскали с нещо подобно, може да ми пишете долу в коментарите. Така че когато се движа бавно, всичко е окей, но когато забързам крачката, започват да вибрират, като разбира се има вариант да се заключат. Когато се движат само напред, този проблем изчезва. Това е единственият минус на тази количка и за момента се опитвам да разреша проблема, иначе съм изключително доволна. Ще направя още едно видео да ви покажа какво съм свикнала да нося винаги с мен в количката, както и в чантата за пелени и подобни. Така че очаквайте ново видео. Надявам се това да ви е било полезно и чао-чао от мен!